Здравейте! Аз съм Габи. Аз съм Десислав. И вече би трябвало да се запознали с нас от един за друг. Макар че ни записваме рано това, 48 часа пред да влезем вътре в билото на любовта. И искаме да споделим нашето преживяване по пътя влизането вътре в къщата. Основното, за което мислим да говорим е как сме се записали, нашите приготовления, куфари, колко сме купили, право, шах и мат. Сме за някои неща. Като цяло пътя ни, пред който сме преминали до влизането в къщата и евентуално след това може да заснемем и реакциите ни след като сме излезли. Днес за последно ще спим в нашия дом. Утре стягаме багажите и потегляме. И тръгваме за София. Да. Очакване около 4 часа и половина, 5 часа път, да. Понеже ние в момента живеем във Варна. Да. Ще трябва да шофирам аз там. Сега сме тук да ви разкажем всъщност от началото, от записването за кастингите до днес. Как започна всичко? Като цяло, Габриела е инициатора на цялото нещо, кандидатства от мое... Тя кандидатства от нейно и от мое име. Так, толкова с голямо желание и кандидатства, че и за втора година. Може да разкажа? Да, я разкажи сега. Всъщност, аз съм луда фенка на предаването. Още от първи сезон много ги обичам, много ми харесва цялата идея, всичко през което преминават двойките. Тогава още даже не бях заедно с Деско и с моята най-добра приятелка се шегувахме, че ще се запишем вътре двете да участваме, нямахме тогава половинки. И реално, откакто съм с него, кандидатствам за всеки един следващ сезон, т.е. две поредни години подред вече съм кандидатствала и всъщност на втората нещата ми се получиха, като на първата година той... Ти всъщност май на двете не вярваш изобщо, че ще влезем, че да. Ще ни приемат. Особено се... Първият път дори не викнаха на кастинг, на втория път не викнаха на кастинг, ама си мислих, няма да смени, сигурно има някакви по-забавни, по-интересни хора от нас. Аз, примерно, аз съм интроверт, обичам да има камери около мен, обичам да си говоря с непознати хора. А ти си типичният програмист. Да. Ай, не типичният, но 60% слушайте, да. Обичам да си говоря с по-тесен кръг от хората, моите близки. Просто не съм от хората, които обичат много да говоря с други. Което пък беше една от основните причини пък да се съглася като цяло на цялото това нещо. Защото искам да преборя то ние страх ми по-скоро притеснение да говоря с непознати. И реших, че трябва да се изправя срещу това мое притеснение и точно предаването е перфектното нещо за тази моя цел. Аз съм обратното от твоята тотална противоположност, но сред познати той е душата на компанията. Просто спуквани всички от шеги, от разни бисери, на всякакви теми може да се говори с него. Просто не знам. Той е двете противоположности, сред познати и сред непознати, докато аз съм ла-ла-ла-ла навсякъде. Да, ви да. Най-вече вкъщи с мене. Той вече спря да ми слуша горкия. Давай да се придържаме по темата. Да, кандидатствах две поредни години, като първата година реално на анкетите, които кандидатстваме, записваш себе си заедно с партньора си в една анкета, а записах и двама ни. Тоест, записвам себе си с него и него с мен. Да съм сигурна, че ще видят анкетата и че са ни забелязали. И реално не забелязаха, сега не знам дали от двете анкети, едва ли. Как се случи всичко, аз спуснах формата, не знам кога, когато давах още предния сезон. И няколко месеца по-късно вече, супер клиширано звучи, бях забравила, че съм кандидатствала. И всеки казва така, който е кандидатствал някъде и после му се обажда. Бях забравила, изобщо не очаквах хора, наистина се забравя. Това съм месец по-късно, ти даже вече мисля, че го снима това нещо и че само чака да се издаде. Пък към ли ти звънят, ало е Латина кастинг. Даде, бях, няма да забравя, т.е. всъщност се говорихме с него, че не помни как се е случило, обаче аз помня. Бяхме на преглед, такъв ручен профилактичен с моите родители и ме звъни някакъв непознат номер, пък аз тогава сменях работа и мислях, че нещо от новата работа, от някъде къде съм кандидатствала, ми звъни, че само вдигам и ало, здравейте от нова телевизия и аз да. И в началото си помислих, че ме звънят от съдебен спор. Някой нещо, защото съм, нали, много голяма уста и смисля, че съм направила нещо на някой. И идва Жоро Игнатов. И нали, като ми казаха, че от един за друг, изобщо можа да повярвам. Стигнахме до кастинги.
като... Кастингите са много интересни, само нямам право да ви кажа точно какво се прави, само ще ви кажа, че... Много са яки. Много дебели дрехи си вземете за тия кастинги. Наистина, вземете си дебели дрехи. Умряха в суд. Умряха. Значи на единия кастинг, на първия кастинг, бях поставил рекорд за най-бързо приключване на кастинга и нещо много бързо съм се справил с нещата, защото ми беше зверски студено и просто дай. Да приключва по-бързо. Да ми са малък дата и да отида да се стомля. Да се приключна толкова, да. А пък аз, мале, аз бях обрат. Аз бях човека, който се е справил най-бавното всичко. Това беше нашия път, накратко, от записването ни, от приемането от втората година, втория опит. Да, обадиха ни се, отидохме на няколко кастинга, не очаквахме да ни вземат, изненадахме работодателите ни. Те бяха така много благоразумни да се поставят на наше място и ни пуснаха и ни подкрепят. Нашите ни подкрепят толкова, на думи обаче със сърце със сигурност са много за нас, убедени сме и ние много ги обичаме. И всъщност последен ден вкъщи, утре стягаме багажа и тръгваме. И на път. Така, последни кадри от вкъщи. Преди да заминем за София. Да, стягаме багажите, където е другия куфар. Да. И потегляме. И пожелайте ни късмет. И така. Вече сме в хотела. Да. Сега ни предстои да хапнем. Mm. И утре всъщност очакваме да ни викнат. Не знаем да бъде, кога. Да. Утре да. Реално ни е първият ден. И влизаме в вилата и да излезем по-късно. Да, но, накрая. На последния ден да излезем. Да, но. И здравейте отново! Ние сме Габи и Деско от бъдещето. Вече всъщност преминали през цялото изпитание, наречено един за друг. Реално от тук нататък започва нашата първа игра в предаването. И всъщност ние ще изиграем повече от 40 игри, да, които ще ни преведат през всякакъв тип емоции, страх, веселие, тъга. Ще гледам Габито как плаче на някои моменти, но... На повече моменти, обаче, как... нека сега не се концентрираме върху това. Всъщност, ние нямахме никакъв достъп до нашите телефони, до социални мрежи, като цяло какъвто и да е досег. Пълна изолация. Да, какъвто и да е досег до външния свят. Така че успяхме максимално да се потопим в самото изживяване и видяхте колко сме развълнувани за това, което ни предстои. И малко неподготвени. Малко. Ни бяхме мега неподготвени. Изобщо. Аз как всъщност да гледаме някакви игри от предните сезони, да се подготвя малко деца вика, само че Габито каза не. Да. Няма да има нищо такова. Аз пускаме се по течението и какво доде. Точно така, да можем максимално да си извлечем най-истинското от всичко това. Защото това е изживяване веднъж в живота и няма смисъл да се го разваляш с предварителна подготовка. Да, състезание, да, желателно е да си подготвен, но лично така, нашия мироглед е малко по-различен и смятаме, че... Като върнем лентата назад, взели сме правилното решение. Така че, и дори да сте много зле в игрите, видяхме, че може да стигнете напред. Така че това да ни ви притеснява. И да, това беше идеята ни. Да влезем с 200 в цялата емоция и приключение и да се вземем максимум от нея. И точно цялото това приключение смятаме да го коментираме в втората част, която ще направим, да, където ще говорим за всички игри, които сме изиграли двамата и ще говорим за някои по-пикантни неща от вилата на любовта. И точно за това смятам, че е редно да се абонирате с камбанката, да харесате клипа и случайно, ако имате някакви въпроси, на които не сте успели да откриете отговора, може да ги зададете долу в коментарите, защото също така ще направим и Q&A, в който ще отговорим на абсолютно всички ваши въпроси. Така че задавайте смело въпроси, коментирайте, не се притеснявайте, ще гледаме да отговорим на всеки един въпрос, който така ви е по-любопитен. И не на последно място, искаме да ви благодарим за подкрепата и любовта, която ни давате всеки ден. Наистина това е нещо, което не можем да опишем. Незаменима емоция и чувства и всичко. Просто да кажем едно огромно благодарим. И всъщност искаме да ви кажем, че и ние много ви обичаме.
обичайте се и вие. Това е от нас за днес. Желаем ви така приятно гледане на епизодите. И дано да сме ви забавлявали през цялото това време. Да. До скоро и до нови срещи.